уважаеми чепанлии. За мен е удоволствие в качеството на областен управител да открия днешната първа и тържествена сесия на община Чепан след изминалите избори и да пожелая един успешен мандат 2019-2023 година, в който вие самите ще превърнете община Чепан в едно място, в което младите хора не просто ще напускат, а ще се връщат, тези, които са тук, ще остават, а тези, които вече са напуснали родния дом, ще се завърнат, за да работят за просперитета на общината. Днешната сесия ще протече в следния дневен ред. Две точки. Първа точка – полагане на клетва от новоизбраните кмет, общински съветници, кметове на кметства. И втора точка – избор на председател на общински съвет Чепан. Моля за внимание от страна на председател на Общинска избирателна комисия за връчване на удостоверенията на избраните на избраните. Вярвайте. Добър ден на всички в залата, госпожо областен управител, дами и господа общински съветници, господа кметове, драги гости. За мен е чест да връча удостоверенията на избраните кметове и общински съветници, като преди да го направя, като председател на общинската избирателна комисия в Чепан, бих пожелал на всички новоизбрани кметове успешен 4-годишен мандат. А на всички общински съветници, които след 4 години в тази зала ще взимат решенията за бъдещето на нашата община, пожелавам при вземането на тези решения да се водят първо и единствено от обществения интерес. Първото удостоверение, което ще бъде връчено, е на господин Ивайло Иванов Карчов за избран кмет на община Чепан. Е избран за кмет на село Свобода. Моля. Господин Иван Гуманов Таев е избран за кмет на село Свобода. Е избран за кмет на село Спасово. Господин Иван Ганев Ганев, кмет на село Зетово. Общинският съвет се състои от 21 общински съветници. При проведени избори за общински съвет, общинска избирателна квота бе 343 гласоподаватели, следствие на която в общинския съвет влязоха двама представители на политическа партия Нова алтернатива, трима представители на местна коалиция Движение заедно за промяна, четирима представители на Движение за права и свободи, петима представители на БСП за България и 7 представители на местна коалиция ГЕРБ. Удостоверение номер 1, господин Росен Василев Иванов. Господин Иван Генков Илиев. Господин Петю Вълчев Вълчев. Thank you.
господин Иван Станчев Станчев. Господин Костадин Данчев Кабаков. Господин Христо Витер Стефан. Господин Кунчо Тодоров Рападжев. Господин Васил Георгиев Донев отсъства в днешното заседание, така че той ще има възможност да положи клетва на следващото такова. Господин Николай Стефанов Петков. Господин Тодор Петков Иванов. Господин Румен Василев Тунанов. Господин Георги Иванов Иванов. Господин Орхан Кемалов Асанов. Ангел Митев Димитров. Господин Иван Николов Киров. Господин Стоян Христов Енчев. Господин Генов Николаев Генов. Госпожа Даниела Иванова Драгиска. Госпожа Божана Димитрова Пожилова. Господин Данко Георгиев Георгиев. И госпожа Добринка Янчева Димова. Моля сега господин Качол, да ми прави съобщите съветници и това е това една фимачка да се изправят за да положат лепа. Давайте!
Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Чирпан. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Чирпан. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Честито на всички. Следва ритуал, отложен от свещението от Българския партия. Благослови, Владико! Благословен Бог наш всегданине и присно и во веки веку! Амин! Дев на Господа да се помолим! Господи помилуй! Яко святи си Боже наше Тебе слабо посилаем, Отцу и Сину и Святому Духу нине и присно, и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи Честителното действие на Свръхестествената Троица, Господа се помолим. Господи, помилуй. За да бъде да вода лечителна за душите и телата, и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господа се помолим. Господи, помилуй. И се изправи Богата на избавлението и боговерието Йорданово, Господа се помолим. Господи, помилуй. За всички, които търсят Божията помощ и защита, и за всички, които са тук, Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като се изпълним всички свети, Пресвятата, Преблагословена, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един друго и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди и сега, Владико, при рабите си, които ти се молят и прати Светия Твой Дух да освети тази вода. И дай на приемащите от Твои раби премахване на страданията, прошка на греховете, изцерение от Бог и освобождаване от всяко зло, защото е благословено и препрославлено пречестото и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги им, и во веки веков. Амин. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному Богу.
противния даруя, и Твое сохраняя, и крестом Твоим жителство. Молитва ми, Святий Отець наш, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Амінь. Обичні в Господа, брати і сестри, іскам да пожелаю на всички вас на добър час і нека Божията благодат да бъде с всички вас і да ви съпътства в вашият живот. Също така ми позволете да ви преподам и архипастирския благослов на Негово високо просвещенство, светостарозагорският митрополит Киприан, и да пожелая на всички ви за много и благословени години и нека Бог да пази вашите сърца. Амин. Амин. С това положихме точка на първата част от днешната тържествена сесия, а именно полагане на клетва от новоизбраните кметове, общински съветници и кметове на кметства. Сега предстои втората, по-сериозна част, за която ще покани най-възрастният общински съветник да заповяда тук и да влезе в ролята си на водещ до избора на новия председател. А за мен е чест първа, след клетвата ви, да ви поздравя с встъпването ви в длъжност, както на господин Кръчов, така и на общинския съвет. Убедена съм, че ще работите за благото на черта. Които ние сме избирали. Те са правили, които са могли.
Ние сме тук, за да правим това, което можем. Повече или по-малко ще стараем. Но бих желал също време в тази зала, в която и изпълнителната власт е вземала отговорни решения, за да бъде града по-хубав, да дадем дължимото и на тях. Защото всеки се е старал, в крайна сметка. Всеки иска да бъде по-добре. Едва ли някой дошъл тук, за да пречи на този град. Обиден съм, както и съм убеден, че и вие мислите по подобен начин. И така е. Призовавам нас, общински съветници, 21 на брой, кметовете на селата, големите, които бяха избрани току-що, кмета на Чепан, с помощта, разбира се, на областния управител, който трябва да има едно благо лице към Чепан, очакваме това, Чепан да промени своята съдба в следващите години. Дай Боже да е така. Това е от мене. А сега по сценарий, както е приготвен, давам думата за приветствие на кмета на община Чепан, господин Ивайло Крачов. Господин председателстващ, дами и господа общински съветници, кметове на населени места, уважаеми съграждани. С днешната сесия започваме един нов 4-годишен цикъл от историята на местното самоуправление в Чепан. След едни избори, които дадоха мандат на мен като общински съветник, на тези 21 общински съветника, които да работим за вас в следващите 4 години. Аз бих се обърнал най-напред към моите колеги от местната коалиция, които застанаха зад моята кандидатура в началото на септември и да им кажа следното. Уважаеми колеги, на нашия гръб се пада основната тежест за това през следващия мандат да работим така, че след 4 години с гордо изправени чела да застанем тук отново в тази зала, да застанем пред нашите съграждани и да отчетем това, което сме направили. Защото самата кампания показа на всички нас, че хората искат промяна, че хората имат надежда, макар и малка, и ни дават един огромен кредит на доверие, който ние задължително трябва да оправдаем. А ще го оправдаем тогава, когато работим упорито, когато работим прозрачно, когато работим честно. И нека още от днес, от първия ден, в който се закълнаваме, да покажем нашият стил и начин на работа. Не да изглеждаме като хора, които още влезнали в изпълнителната власт, почват трескаво да разпределят постове, да търсят места на хора, на бизнеси, и така нататък. Искрено се надявам, че заедно с вас ще можем да направим едно управление с друго лице, с друг стил. Уважаеми дами и господа общински съветници от останалите коалиции и партии, поздравявам ви за резултата от тези избори. Всеки един от вас положи немалко усилия. Предложихте програми, в които има изключително добри идеи за развитието на Чепан. Аз от днес нататък ще работя с всички вас, с тези, които сте представители тук на вашите партии и коалиции в Общинския съвет, с вашите ръководства, с вашите членове и симпатизанти, с всички черпанлии. И ви каня най-официално, заедно, още от утре, да започнем да работим по една голяма програма за 4-годишно управление на нашия град, на нашата община. Защото, както програмата, която нашата коалиция и аз като кандидат за кмет представихме, така и вашите, имат много добри идеи. И се струва заедно да се обединим, да ги разгледаме, да ги сложим в една обща рамка и да работим заедно. Готов съм да чуя всяко едно ваше мнение. Готов съм с аргументи да защитавам всяка една моя теза. Но със сигурност бъдете убедени. За мен е важно да работим заедно. Всички 21 общински съветника и аз като кмет. Критикувайте ме. Предлагайте. Това ще е най-добрият начин да докажем на хората, че аз съм заслужил тяхното доверие като общински кмет, така и вие като общински съветници. Защото хората са уморени от разги, хората са уморени от разделяне.
Чирпан има много, страшно много наболели проблеми, които не търпят отлагане. А те могат да бъдат решавани само тогава, когато ние превъзмогнем заедно политическите си пристрастия, личните си взаимоотношения и даваме пример на всички наши съграждани. Само това е пътя и възможността Чирпан да се отласне, да догони всички останали общини. Не само. Чирпан да стане едно привлекателно място за живеене, така че да можем да задържаме нашите деца, младите хора, тук в Чирпан. Обръщам се към общинската администрация. Уважаеми колеги, една голяма част от вас ме познават. Аз не съм човек на крайности. Напротив. Доста често съм се припъвал и съм бил огорчаван заради това, че съм бил достатъчно толерантен и достатъчно добър. За мен е важно само едно. Тези, с които работя, тези, с които ще направим един отбор, да работят професионално, да работят почтено и най-вече да работят за хората от нашия град, от нашата община. Защото те са най-важни. Всеки, който работи в този стил, с моя темп на работа, е част и ще бъде част от тази администрация. Със сигурност аз разчетох и вота на голяма част от чирпанлии, които за първи път гласуваха и излезнаха толкова млади хора да гласуват. Аз разчетох техният сигнал на тези избори и ще дам шанс на много нови лица и млади хора да се докажат в тази администрация, независимо от това на коя партия са симпатизанти, каква идеология изповядва. Това от тук насетне за мен не е важно. Това е тяхно лично предпочитание. Уважаеми съграждани, без вас, без вашата подкрепа, без вашата помощ, без вашата критичност, нито аз като кмет, нито моята администрация или общинския съвет ще бъдем полезни. От днес нататък общинската администрация, сигурен съм, познавайки всички 21 общински съветника в новият общински съвет, ще бъдат отворени към вас. Бъдете активни. Бъдете критични. Аз в следващите седмици ще създам достатъчно структури и допълнителни органи, с които вие да можете активно да участвате в местното самоуправление. Искрено се надявам, че след 4 години вие ще бъдете много по-обнадеждени, много по-усмихнати, когато приключва мандата. И ще завърша с едни думи на Уинстън Чърчил, който след края на Втората световна война е избран за министър-председател и се обърнал към британци. Уважаеми британци, от тук насетне ви обещавам само труд, пот и сълзи. Аз ще перефразирам тези думи и ще ви кажа. В следващите 4 години от днес нататък, уважаеми чирпанлии, аз ви обещавам само труд, пот, за да може да върна усмивките и надеждите по вашите лица. Благодаря ви. Пявам е казал следното, говорим за стати. Всеки от нас е дошъл тук с някоя мисия. Не случайно. И съм убеден, че ние, които сме 21 и които ще вземем някакво решение, първото, което сега ще бъде след малко обявено, не сме случайно тук и няма да бъдем случайни хора в следващите 4 години. И тъй, по сценарии, уважаеми колеги, преминаваме към избор на председател на Общинския съвет. За тази цел предлагам предлагам следното. Най-напред да пристъпим към избор на комисия за провеждане на изборите и броя на членовете да бъдат трима. Ако има други предложения, заповядайте. Комисия за избор на за провеждане на избора. Трима човека предлагам. Има ли други предложения за броя?
Няма. Трима. И предложение очаквам за членове на тази комисия. Господин Генов. Предлагам Данко Георгиев за член. Данко Георгиев. Кой ги заварях? Господин Гусяхно. Предлагам Кончо Рабаджи. Моля? Кончо Рабаджи. Добре, Кончо Рабаджи за това, не? И други предложения. Господин Кмал. Ангел Митев. Ангел Митев за протокола. И тъй, трима членове с членовица ясно кои са. След като вече знаем кои са, очаквам ваше предложение за председател на тази комисия по избор. Предложение. Сценарият е вече мое помоли. За председател на тази комисия. Кого предлагате? Дайте нещо повече от биографията им. Как да предлагаме их? Ама аз мисля, аз съм очаквал тях. Питай, има ли предложение? Господин председател, слушай, аз предлагам най-възрастния, каквато е аналогията в днескашния тем, да оглави комисията. Това е Данко Георгиев. Той изглежда много млад. Данко Георгиев. И тъй, комисията е ясна, трима членове с председател Данко Георгиев. Няма гласуване. Моля, които са готови да подкрепят тази комисия с този председател, моля да гласуват. Колко? За протокола? 20. 20 за. Против? Въздържали се няма, защото 20. Така. Сега, както следва, трябва да има една 10-минутна почивка, в която тази комисия, която избрахме, да може да се подготви за провеждане на този избор. 10-минутна почивка минимум. Почивка. Предложение за председател. Колеги, стигаме до кулминацията едва ли. Предлагам да се съсредоточите върху предложението за председател на новия общински съвет. Тия 20 човека, които сме. Господин Стефанов, заповядайте. Сега ще влезна и аз в протокола. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин кмете, кметове, колеги, шефари, предлагам за председател на Общинския съвет, тук едно малко лище съм се подготвил, ще ме извинявате, че така ще го чета, Иван Станчев Станчев. С три думички за господин Станчев. По образование инженер, по изчислителна техника и магистър по финанси. В момента ръководител на банков фонд в Чирпан. Господин Станчев е до сега два мандата общински съветник. На 52 години семеен с две деца. Предполагам, че като бъде избран за председател на общински съвет, Ако бъде избран за председател на общински съвет, той ще се грижи така за общинските съветници, както се грижи и за семейството си. Те хубави думи, добре. Други предложения имате ли, колеги? За председател на новоизбрания общински съвет. Просто за протокола от нашата група предложение за председател на Общински съвет няма да правим. За протокола да се запишем. Други ли гласове? Няма. Това предложение, стигаме до това, което вие казах. Давам 10 минути почивка, за да може комисията, която избрали за председател Данко Георгиев, да се свърши работа, което не избрали. 10 минути почивка. Ивайло Крачолов, новият кмет на община Чирпан. Честито! Какъв кмет има от днес Чирпан? Кмет, който е отворен към гражданите,
кмет, който ясно разчита отговорностите, които са му дадени и надеждите на хората. Кмет, който ще работи неуморно за това Черпан наистина да изглежда по един различен начин още в следващите месеци. Какво ще започнете? Веднага след сесията и избирането на председателя свикваме една голяма среща с администрацията най-напред. Да се чуем с хората, да се видим, съвсем нормално е, за да ги успокоя. Нормално е в тези дни да има известно напрежение. И веднага след това свикваме в 4:30 оперативка на всички начални отдели и на финансовия отдел, за да се запозная с най-неотложните и текущи неща. Буквално говорим за следващите часове. А какви са приоритетите ви за 2020 година? 2020 година, аз казах пред ваши колеги още миналата седмица от медиите, ще направим една сериозна ревизия за реалното състояние на общината, за да знаем какво наследяваме, какви ангажименти имаме към фирми, като разплащания по проекти, които е работено и докъде се е стигнало. И започваме да мислим за стиковане. Преди Коледа задължително ще вкарам една голяма 4-годишна програма за управление, която да одобри Общинския съвет. Тогава ще предложа структурата и ще сложим основните опорни точки на новия бюджет 2020 година. Благодаря ви. Уважаеми зрители, след кратка почивка ще ви покажем и новият председател на Общинския съвет. Гена Генов. Божана Божилова. Танко Георгиев. Добринка Димова. Да, 5 минути броим. Да, комисията къде е? Айде, айде.
председателя на комисията по избора, господин Данко Георгиев, става в качество да обявява резултатите от гласуването. Така, от изборените 20 бюлетина има 14 гласа за Иван Станчев. Три празни слика и три бюлетина, които са, не са зачертани. Да поздравим господин Иван Станчев с изберението му за председател на общинския съвет. Да благодаря на председателя на комисията и на членовете нейните за този перфектен избор и работа за тия 15-20 минути. И тъй, по сценарии, давам думата на новоизбрания председател на Общинския съвет на Чирпанска община, господин Иван Станчев, да вземе мястото си и да отправи кратко приветствие. Колко кратко, колко реши. Уважаеми колега Крачулов, господин кмете, уважаеми съветници, уважаеми гости на първата тържествена сесия на новия общински съвет. Първо искам да благодаря не за избора, не за общински съветника, на гражданите, които участваха в изборите. Защото без масовото участие на гражданите в изборния процес няма тая легитимация на демократичния процес и на местната власт като цяло. С вашето гласуване вие легитимирате местните органи на властта. Благодаря ви. А на вас, колеги съветници, искам да благодаря за високата чест и доверие, което ми оказвате с избора ми за председател. И вашия избор разчитам не толкова, че ме избирате, защото съм представител на най-голямата група общински съветници в местния парламент. Вашия избор разчитам като знак, че в мое лице вие сте открили човека, който може да изпълни ролята на обединител в този общински съвет. Предстои ни много работа, но смятам, че ще се справим и новия общински съвет ще покаже един нов стил на работа. В новия общински съвет ще работя, за да така че той да може да не бъде просто един обикновен надзорен орган, който само ратифицира решенията, а активно да участва в изработването им. Ще работя честно, ще работя законно и със всичките си действия ще се старая да издигам имиджа на този орган на местното самоуправление. В моя житейски път до сега, в професионалния ми опит, съм стигнал до една проста истина. А тя е, че господин Крачолов, господа съветници, там където има воля, има и път. Пожелавам на всички да вървим заедно по верния път за Чирпан. Благодаря още веднъж на всички и успешен мандат. С това закривам първата тържествена сесия на новия общински съвет. Честито!
Как ще върнете баланса в общинския съвет? Какъв стил на управление ще наложите? Ще работим заедно с всички общински съветници, за така да имаме много добри резултати. Смятам, че ще успея да намеря съгласието между всички. Повечето ги познавам и ръководителите на групи от предишния си мандат. Разумни хора са. Смятам, че вятъра на промяната в новия общински съвет вече задуха.